правиш, ли? Защо? Ето Дилян, който е идиот. Да, отида. Дано ти се щупи телефон. Не знам откъде. О, Боже. Жижо, кажи на камерата защо се възмущаваш. А не, не се възмущаваш. Какво си толкова развълнуван, Диляна? Защото не си знам презентацията и това е начинът да се преборя с стреса. Аз съм скептично настроен, честно казвам. От какво си скептично настроен? Че заради това е такъв. Да. Има по-дълбока причина. О, каква е по-дълбоката причина? Не знам. Или може би има някакво, не е в мир, някакъв, има нещо душуващо. Да. Емоции се душуват, Силян. Ето така, като бутилка, като бутилка. Ето Весо демонстрира. Ще ми друси вода, че разгазираш. Ще я разгазираш. А така душата му ще свърши разгазирана. Да. Някой, о, някой ще разгазира. Той е сменил и водата даже, виж. Той е сменил водата. Води. Силян е сменил водата. Нима. Друга проща не е газиране, както си просто е грамо. Едно нещо води се от себе си друго. Отделяваш и спреш нахуя до... Каза нови дънки? Нови дънки? Не, не са нови дънки. Стръсен. Надраскани ли са все още? Защото така ми е удобно, имаш ли проблем? Освен това, приемливо е когато аз го правя, но не е приемливо, когато ти го правиш. Ти сериозно ли си еш клипче ли се правиш на... Прави се, според мен е много добър актьор. Нали? Между другото ще стане много добър актьор, ще е някакъв подпор. Ти не снимаш в момента. Ти не снимаш. Не мога да фиксираш. Виж как се прави. Мога. И как се визира. Малко е... Този човек ми е даде след една година, като се спява в него. Ето откъде ми е познато. Добре, това става прекалено тъпо вече. Аз не изключвам.